не знам дали съм смел или лудешки, но ще видим. Много се радвам, че пак съм във Варна при вас. Всеки път, когато съм с вас в църквата, се чувствам като част от семейството ви. И според Библията, наистина сме части на същото семейство, семейството на Бога. Малко съм нервен днес, защото проповядвам на български само за втори път. Както казах в свещов преди един месец, днес ще имаш възможност да упразниш и милостта си, и търпението си. Търпение, защото трябва да говоря бавно. Също така, можеш да упражниш милостта си, защото ще говоря с толкова много грешки, че ще трябва да ми показваш милост. Развълнуван съм, че днес започваме нова поредица върху книгата на Галатяни. Както каза Ваня, тази поредица се казва «Свобода или смърт». И смятам, че тя е една от най-важните книги в цялата Библия. Ако обичаш, намери малката книга на Галатяни. Тя се намира в Новия Завет, след книгата на Второ Коринтияни. Тя не е лесна за намиране, но ми се струва, че тя е по-лесна от Авакум, нали? Днес ще изучаваме Галатяни 1 глава, от 1 до 10 стих. И може ли някой да прочете пасажа? От 1 до 10 стих. Амин. Преди да се опитвам да ти обясня тези стихове, желая да ти дам контекста. Мисля, че е много важно да разбереш контекста на пасажа, особено понеже днес е първата част на новата поредица. Първо, тази книга е писана от апостол Павел. Павел не е един от 12 последователи, но беше призован от Исус по видение да разнася благата вест из Римската империя. Обикновено Павел пише послания до една църква или до други църкви в един град. А при Галатяни е различно. Галатия не е град в империята, тя е област. Тъй като тези църкви имат едни и същи проблеми, Павел им изпрати едно общо писмо. Едно от причините, за които обичам България, е, че България е много близо до историята на Библията. Смятам, че Варна е на по-малко от 700 км от тези древни църкви и моят роден щат Мизури е повече от
10 хиляди километра оттам, нали? И когато започваш да изучаваш една книга от Библията, трябва да се запиташ защо авторът я е написал. Това е важен въпрос. Павел не пишеше, за да ги пита как са. Не казва как е времето на Галатия. Видях ли новия спектакъл на театър? Беше страхотен. Разбира се, че не. Павел пише на тях, защото опасна група на учители ги заблуждава и отклонява от истинското благовестие. И те са ги заблудили много бързо. Изглежда, че Павел им е изпратил това писмо по-малко от година, след като той е заминал от тях. Павел им даде истината, той замина. Лъже учителите долетяха като лешояди и отклониха църквите от благовестието. Скоро Павел чу на тази тъжна новина и им изпрати това предупреждение. Струва ми се, че църквите в Галатия имаха огромен проблем. А може би имаме същия проблем в нашия век. Много хора са попаднали направо в капана, че истината няма значение. За дълго време различни религии са казали други неща за Бога, за небесата, за спасението. А напоследък много хора казват нещо друго. Много хора сега вярват, че няма значение какво вярваш, защото истината е различна за всеки човек. Преди 9 дена проведох служба в село Бутово. Намира се на 50 км от Свищов. Там има английски група, която изучава Библията всяка сряда. На Разпети петък имахме служба, на която пеехме и аз проповядвах. След като се свърши, един мъж се приближи до мен и заговори за Исус. Той каза, че Исус е истината в неговия живот, но други хора имат други истини. Казах, нима е така. Той каза, да, за нас Христос е истината, а за други истината е Буда или Мохамед. Бог не се интересува в кого вярваме, стига да вярваме в нещо. Какво мислиш? Истината има ли значение? Виж какво казва Павел в 6 и 7 стих. Чудя се как вие оставяте онзи, който ви призова чрез Христовата благодат и така скоро преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е дело на некоцината, които ви смущават и искат да изопачат Христовото благовестие. Павел казва, че има само едно благовестие, което не е, това не е друго благовестие, но е дело на некоцината, който, Павел казва, че има само едно благовестие, а ако някой следва друго благовестие, тази пътека извежда към гибел. Има само едно вярно благовестие, а всичко друго е лъжа. На земята ни има много лъжи учения. И според мен е важно да ги разберем и да можем да различим между тях и истината. Накратко искам да ти опиша 5 вида ерес, които се намерят в някои църкви днес. Първата лъжа, която е проникнала църквата, е, че спасението става чрез добри дела. Това е точната ерес, която Павел вижда в църквите в Галатия. Порано казах, че имаше лъжи учители в църквите. Тези учители преподаваха нещо, което е коварно.
казваха, че вярващите трябва да пазят законите на Мойсей, ако искат да знаят Бога. Сигурно са казали, радваме се, че уповаваш на Исус, обаче, ако желаеш да бъдеш действителен последовател, трябва да направиш още. Това е една от най-лошите грешки на свидетели на Йехова. Тази секта преподава, че спасението е чрез добри дела. Когато бях тинейджер, двама свидетели на Йехова почухаха на вратата. Имах два избора. Първо, можех да се скрия на задни дивана, нали? Или можех да разговорям с тях. Избрах второто. Говорихме повече от 2 часа. Накрая на обсъждането, аз ги попитах важен въпрос. Попитах, според вас, как някой да се спасява? Те ми отговориха, по добри дела. Причината, за която чукаме на вратите, е, че искаме да спечелим спасение. Изумен бях. Задах им друг въпрос. Вършите ли достатъчно добри дела? Рекоха, не знаем. Дано да имаме достатъчно до края на живота си. Това, според мен, е толкова тъжно. Какво казва Библията? Спасяваме ли се чрез добри дела? Бог изисква ли някакво количество добри дела, за да си простен? Разбира се, че не. Ефесяни в 2 глава, 8 и 9 стих, казва: защото по благодат сте спасени чрез вяра. И то не от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Приятели, истинското благовестие ни обещава, че спасението е по благодат чрез вяра. Ето тази стих. Ако спасение дойде чрез дела, щяхме да бъдем съвсем безнадежни. Не можем да се здобием със спасение, защото Бог е съвършен и ние сме грешници. А Библията казва, че Исус е съвсем съвършен и Той умря и възкръсна, за да понесе греховете ни. Аз не съм съвършен. Нямам достатъчно добри дела. Но обещанието на благовестие, на благовестието ни казва, че всеки човек, който вярва в Исус, е спасен. В Галатия хората са започнали да забравят този факт. Павел им изпрати, Павел им напомня истината. Първата ерес, в която много хора вярват, е, че спасението се получава чрез добри дела. Втората ерес, в която много хора вярват днес, е, че няма значение какво вършим, докогато вярваме в Бога. Струва ми се, че това е противоположната ерес на първата. Първата казва, че Бог ще ти прости само ако направиш достатъчно добри дела. Вторият казва, че ако вярваш в Бога, няма значение какво направиш. Ако вярваш в Бога, ти можеш да правиш колкото грешки искаш. Много хора казват, да, вярвам в Бога. Вярвам, че Исус умря и възкръсна, пазя постите, влизам в църква всеки Великден. Вярвам в Бога, но ще живея както ми харесва. В Америка има много хора, които живеят така. И мисля, че има много хора, които живеят така и в България. Съгласен ли си?
преди да дойдем в България, бях пастор в щат Тексас. Един ден реших да почукам на някои врати на къщи близо до църквата и да ги поканя на църквата. Вървях по една улица с 8 или 10 къщи и видях от другата страна на улицата имаше една жена, която викаше към детето си. Гласът ѝ беше висок и тя беше ядосана. Давах си сметка, че след няколко къщи ще стигна до нея. Бях уплашен. Докато чуках на вратите, чувах викащата жена. Наистина тя звучеше жестока. Най-после се приближих до жената и много спокойно казах: "Добър ден, виждам, че сте заета с детето. Просто искам да ви поканя да дойдете на църквата ми." Боях се, че щеше да вика към мен. Но тя се усмихна и каза: "О, благодаря много, вече съм християнка и съм член на добра църква." Разбира се, че не познавам тази жена. Може би тя е прекрасна майка и просто е имала труден ден, не знам. Само исках да ти поясня, че много хора вярват в Исус, но продължават да живеят както им харесва. Те казват: "Исус не интересува дали помагам на бедните. Исус не грижи дали прелюбодействам. Исус не се интересува дали убивам някого." Така ли е? Какво казва Библията? Тя казва Яков, 2 глава, 14 до 19. "Каква полза, братя мои? Ако някой казва, че има вяра и няма дела, може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневна храна, и някой от вас им рече: идете си с мир, да но бъдете стоплени и нахранени, а не им дадете потребното за тялото, каква полза? Така и също вярата, ако няма дела, само по себе си е мъртва." Но ще каже някой: "Ти имаш вяра, а пък аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела, и аз ще ти покажа вярата си от моите дела." Ти вярваш, че има само един Бог, добре правиш, а бесовете вярват и треперят. Трябва да знаем, че спасението е само чрез вяра. Но истинската вяра винаги ще има добри дела. Не вършим добри дела, за да сме спасени. Вършим добри дела, защото Святият Дух живее у нас. Вършим добри дела не защото искаме да спечелим прощение, а защото обичаме Бога, който отдаде себе си за нас. Вярвам, че ако някой казва, че е християнин, но никога не действа като християнин, вероятно няма истинска вяра. Спасени сме чрез вяра, а истинска вяра се проявява от добри дела. Първо, видяхме, че много хора вярват, че спасение сте е достигнало чрез дела. Второ, видяхме, че много хора вярват, че Исус не се интересува как живеем. Третата ерес, която е проникнала в няколко църкви, е, че Исус не е единственият път към Бога. Порано описах един англичанин, който има такава гледна точка. Според него, всеки човек има свой път до Бог. За някой това е Христос. За други е Буда или Мохамед или Кришна. В Америка има малка група,
която се покланя на летящото чудовище от спагети. Има такива хора. Ти знаеш, ако уповаваш на него, няма проблем. Мнозина вярват, че Бог е като върхът на планината. И всеки човек е на дъното и се опитва да изкачи върхът. И около планината има хиляди пътеки и може да избереш пътека каквато искаш. Може би един път е по-лесен, докато друг път е по-красив. Те вярват, че ако наистина вярваш, няма значение в кого вярваш. Какво казва Исус? Исус казвал линия, че той е един от многото пътища към Бога? В Йоан 14:6 Исус каза: Аз съм пътят, истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Приятели, Исус не е един от многото пътища. Исус е единственият път. Ако някой ти говори различно, той е лъжеучител. Също има лъжеучители, които допълват Библията с нови учения. Обърни вниманието на Галатяни 1:8-9 стих. Библията казва: Както по-горе казахме, сега пак казвам. Но ако и самите ние или ангел от небето ви проповядва друго благовестие, освен онова, което ви проповядвахме, нека бъде проклет. Както по-горе казахме, сега пак казвам. Ако някой ви проповядва друго благовестие, освен онова, което приехте, нека бъде проклет. Считам, че най-известният пример за такава ерес са мормоните. През 19 век живял един американец, който се казал Джозеф Смит. Смит твърдял, че е получил две златни дъщици от един ангел, който се казал Морони. Морони бил сина на един ангел, който се казал Мормон. Това е името. Смит можел да преведе дъщиците, след като надничнал през дупката на шапката си. Според мен, Смит е измислил цялата тази история. Но, даже Смит наистина да е получил дъщици от някакъв ангел, какво казва Павел? Павел казва: не му вярвай. Това е различно благовестие. Свидетели на Йехова претендират да използват същата Библия като нас. Истината е, че са променили Библията, за да отговоря на ересите им. Това е различно благовестие. Има прочут сборник от книги, който се казва гнотически евангелия. Този съборник включва Евангелието на Мария, Евангелието на Тома, Евангелието на Юда и дори Евангелието на истината. Всяко от тях претендира, че ни дава нова информацията за Исус. Действително, те са създадени от други лъжеучители повече от 100 години, след като Исус се върна на небесата. Те са ни дали ново благовестие. Не им вярвай. Ако някой учител и дори ангел ти даде ново благовестие, моля ти се, не изоставяй истината. Тази книга е била достатъчна за повече от 2000 години и тя още е достатъчна за нас днес.
Последният вид ерес, която искам да разкрия, е лъжата, че Исус не е Бог. Исус не е Бог. Едно от най-хитрите инструменти на Сатана е да убеждава хората, че Исус не е Бог. Почти всяка секта вярва, че Исус е бил просто добър човек. Исус е бил пророк. Исус е проповядвал добри неща. Мормоните казват, че Исус е най-големият брат на Сатана. Свидетели на Йехова казват, че Исус е първият ангел. Мюсюлманите вярват, че Исус е пророк, обаче той не е толкова важен като Мохамед. Кой е Исус? Само пророк ли е? Ангел ли е? Брат ли е на Сатана? Какво казва Библията? Точно така. В първия стих на първа глава на Евангелието на Йоан се казва: в началото беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото беше Бог. Наистина, Исус е добър човек. Наистина той е пророк. Наистина той проповядва прекрасни неща. Но Библията обявява, че Исус е напълно Бог. Бог стана плът и живя между нас. Ако някой казва нещо различно, не му вярвай. Важно е да знаеш тези видове ерес. Надявам се, че можеш да устоиш на лъже учителите, когато се опитват да те заблудят. Обаче, ако трябва да проповядвам тази проповед след 10 години, вероятно ще трябва да предупредя за други ереси. Всяка година има нови секти и нови лъже учители. Какво можем да направим? Според мен, най-важното нещо, което ще ни е полезно, е да познаваш истинското благовестие като дланта на ръката си. Тим Възвищов е пояснил това така. Всеки служител на банката трябва да знае разликата между истинските пари и подправените. За тези служители, начинът да могат разликата е да познават познават истинските. Защото има много види на подправените и трябва да знаят истинските. Те оглеждат пари. Те изучават пари. Те миришат пари. Те знаят колко косми има брадичката на Стефан Стамболов. Стефан, съжалявам. Ако някой им даде подправени пари, те знаят. Защо? Защото познават истинските. Така е и с благовестието. Павел иска галатяните да знаят истината. Да знаят, че Исус е Божият син. Да знаят, че няма друго благовестие, даже ако ангел каже нещо различно. Да знаят, че има само един път, който извежда към Бога. И че този път се казва Исус. Да знаят, че истинските християни се обръщат от грях и се обръщат към плода на Духа. И да знаят, че спасението ни е дадено само по благодат и не чрез дела, за да не се похвали никой. Имам просто предизвикателство за вас. Познавай благовестието. Изучавай го в ежедневното четене на Библията си. Запомни важни стихове. Изучавай го, като слушаш добри учители като Триф.
А ако виждаш или чуваш ерес, или бягай от нея, или и отговори с истината. Истинската блага вест е, че всички ние сме съгрешили срещу Бога. Библията казва, Римляни 6:23, защото заплатата на греха е смърт, а Божият дар е вечен живот, Христос Исус, нашия Господ. Заслужаваме вечна смърт, защото сме се бунтували от Бога. То Библията казва в Йоан 3:16, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единроден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Исус ни е дал проста покана в Лука 9:23. Ако някой иска да дойде след мене, нека се отрече от себе си, нека носи кръста си във всеки ден и нека ме следва. Някой, който решава да последва Исус, е спасен. Това е благата вест. Ако вярваш в това, никога не оставяй тази истина. Ако имаш въпроси за тези неща, дай ми ги след службата. Нека се молим. Боже, достоен си, Господи наш и Боже наш, да приемеш слава, почет и сила, защото Ти си създал всичко и поради Твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Боже, никога не можем да изказваме благодарността си, но днес казваме благодаря. Благодаря за креста, благодаря за празната гробница. Благодаря Ти, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Благодаря, че спасение е по благодат и не чрез дела, защото нямаме достатъчно дела. Благодаря, Господи, че ни е дал Своят Син Исус. Днес се молим, че можем да следваме Исус за винаги. Благодаря Ти, Господа. Името на Исус. Амин.